Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Фолклорна трапеза, а аз съм неговата водеща Каролина Дичева. Днес в първата част на нашата телевизионна среща ще ви предложим да видите няколко якутски фолклорни изпълнения. Решението ни не бива да ви изненадва, защото освен якутски фолклор, днес ще се докоснете и до кухнята на Якутия, чрез нашето онлайн интервю с госпожа Александра Борисова. Нейният произход е от далечна Якутия, но от години живее в Москва и оглавява Фондация за развитие на културите на народите от Сибир и далечния изток, Северна Дага. Така ще научите много за Якутия и ще видите как се приготвя едно от характерните якутски ястия. Във втората половина на предаването ще разположим рубриката Етнонаходка, в чието рамки този път ще ви представим самоден фолклорен ансамбъл Изворче към Народно читалище Христо Ботев, град Крумовград. И така, вече стана ясно какъв е планът за днес, сега е време да стартираме с хубав български народен танц. Thank you.
уважаеми телевизионни приятели, следва да преминем към темата за фолклора и кулинарните традиции на Якутия. Затова смятам, че този преход ще е по-успешен, ако поне с няколко изречения ви запозная с Якутия. Якутия е наричана още и Саха. Република Саха, Якутия, е субект на Руската федерация. Разположена е в североизточната част на Сибир и е най-големият регион в състава на Руската федерация. След като уточнихме тези основни неща, сега е време за един фолклорен якутски танц. Веднага след него бъдете готови и за обещаната среща с госпожа Александра Борисова. Уважаеми телевизионни приятели, в следващите минути ще станете свидетели на нашия онлайн разговор с госпожа Александра Борисова, президент на фондация Северна дъга и един от най-големите приятели на екипа ни. Днес тя ще ни запознае с спецификите на якутската кухня. Здравейте, госпожо Борисова, как сте? Здравствуйте, хорошо, всем привет. Благодаря, че днес сте с нас. Къде се намирате в момента? Сейчас я нахожусь в Москве, вот у себя дома. Ну, вернее, не в Москве, а рядом с Москвой, вот, в поселочке.
Успявате ли да развивате дейността на Северна дъга в условията на глобална пандемия? В России, конечно, можно отлично развивать деятельность, потому что у нас не полный локдаун, мы можем работать, и мы даже можем встречаться с друзьями, и, правда, количество людей поменьше должно быть, вот. И поэтому мы продолжаем свою деятельность, мы проводим онлайн-фестивали фольклорные, ну, в общем, работаем. Происходят две от Якутия, нали така? Да, я из Якутии. Якутия – это очень далеко даже отсюда из Москвы. Самый холодный климат в Якутии. Вообще Якутия известна во всем мире как территория холода. И вы знаете, самый сильный холод, холодная точка Земли – это Оймекон. Там зимой бывает минус 70 градусов по Цельсию. Виждаме, че имате готовност да ни покажете рецепта. Коя избрахте да видят нашите български зрители и защо? Я сегодня хотела показать вам, как мы готовим якутское национальное блюдо. Ну, блюдо – это очень громко сказано. Нашу традиционную еду, якутские оладушки. Как, ну, вот, наверное, они все знают, что Якутия – это очень большая республика, огромная территория, и она очень известна во всем мире тем, что там очень холодно. И называется полюс холода Верхоянск, и температура там доходит до минус 70 градусов по Цельсию. И в Якутии очень почитают огонь, вот хотела здесь показать, да, но это как очаг. Вот. Правда, он такой фарфоровый, а должен быть деревянный. И мы зажигаем огонь во время праздников и кормим огонь вот как раз оладушками, которые я сейчас приготовлю. И также в Якутии очень почитают лошадь, якутскую лошадь. Это как наше священное животное. И летом у нас проходит большой праздник национальный, называется Ысыр, где собираются все люди, которые живут в Якутии, и не только в Якутии. Очень много бывает гостей, и мы проводим наш национальный праздник с хороводными танцами осухой, играем вот на таком инструменте музыкальном, тоже традиционном, хамус называется, и едим оладушки, разные национальные блюда. В общем, вот так проводим праздник. Я сейчас немножко просто звук покажу. Вот такой вот инструмент. Подражаем звукам природы. Ну и сейчас рецепт якутских оладушек. Вот, я приготовила здесь молоко, воду, муку, соль и яйцо. Больше ничего не нужно. Это делается быстро. И можно, значит, делать, как, вот, например, стакан воды и два стакана молока. Но это можно делать, как мы здесь говорим, на глаз. Вы сами решаете, сколько у вас будет воды, сколько молока. И все это взбиваем. Так, вот еще вот одна утварь якутская. Угу. Вот. По-якутски называется «ытык». Вот, и вот так вот мы крутим. А да. Вы можете миксером крутить. У всех, наверное, есть миксер. Добавляем соль. Буквально вот так ложечку. Яичко разбиваем. Вот. И все.
Свързана ли е с сезон или някакъв празник? А, нет, это обычное традиционное блюдо, оладушки. А, но оно очень универсальное. Ни один праздник не обходится без наших оладушек. Обязательно мы делаем оладушки. На любом празднике, на любом семейном торжестве, вот если радость в семье, или если наоборот печаль даже, всегда делаем оладушки. И вот кормим вот так вот наши оладушки. Так, и сейчас я буду добавлять муку. Вот муку добавляем тоже на глаз. Тесто должно быть не жидким, но и в то же время не густым. Да, и пока взбиваем, нужно огонь. Огонь не должен быть достаточно сильным, но без пламени. И потом немножко наливаем масло, чтобы донышко чуть-чуть сверху покрылось. Вот, и пусть разогревается. А пока я готовлю тесто. В общем, это такое блюдо, которое люди могут готовить где угодно и в любой стране, потому что очень доступны продукты, мука, вода, молоко, соль, перец. Больше ничего не нужно. Если вы хотите, вы можете добавить сахар. Но сахар я не добавляю, потому что сейчас многие стараются сахар не есть. Зато вы можете потом добавить варенье, мед, сметану, все, что хотите. Вие сте била много пъти в България. Имате ли си любимо българско ястие? Я люблю очень Болгарию. Вот раньше часто мы ездили. И мне вот нравится очень ваша баница. Люблю салат шопска. Тоже нравится. И вообще в Болгарии очень много блюд, и они все вкусные. Очень все нравится. Вообще болгарская кухня нравится. Похоже на русскую кухню. Има ли прилики българската кухня с якутската? Ну, сходство в том, что в Болгарии едят тоже мясо много. И в Якутии тоже мы всегда едим мясо в любом виде. Поэтому я думаю, что вот супы, да, суп тоже. Ни один день у нас не обходится без супа, потому что у нас холодно. И суп мы делаем из говядины, из свинины, из курицы. Вот. И в Болгарии то же самое. И поэтому, когда мы приезжаем в Болгарию, мы всегда суп, да, как пирешка в основном у вас получается, да, суп из курицы. Ну все, вот я готова. Видите, вот такое у меня тесто получилось. Так, и сейчас будем жарить. Перемещаемся сюда. Так. Я тут приготовила вот такой ковшик маленький, удобный. Я сейчас могу уже так, выключить, да, вот. И у нас есть вот такое вот тоже, это у меня посуда якутская, КТЯ называется, с традиционным узором якутским. И можем прямо вот сюда выложить наши оладушки. Вот.
и чтобы видно было, я вам его сейчас покажу поближе. С какво ги сервирате и консумирате? Някаква напитка? Какие напитки? Напитки, традиционные напитки, это напиток называется кумыс. Вот. А это чаром. Вот отсюда мы пьем кумыс. Это напиток из конского молока. Вот. И вот сюда наливаем и пьем кумыс. Значит, а оладушки вот нашего формата. Да, вот они вот в таком виде. Еще раз рассказываю, как готовится национальное блюдо якутское оладушка. А молоко, можно один стакан молока, один стакан воды, два стакана молока, соли совсем немного, да, щепоточку, яйцо вот одно и мука. Все, больше ничего не нужно. И оно должно, тесто должно быть и не жидкое, и не крутое, такое среднее тесто. И мы его жарим на сковороде, на растительном масле. И все. И желаю всем приятного аппетита. Надеюсь, что вы попробуете приготовить это простое и вкусное национальное блюдо якутские оладушки. Благодаря ви за този разговор. Желая ви здраве и до нови срещи в България. Спасибо. До новых встреч. До свидания. До свидания. А сега ние, уважаеми телевизионни приятели, продължаваме с танц от фолклора на далечна Якутия. Ди ген помскун кирэд
Народен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 17-то издание на фестивала ще се проведе от 23 до 28 юни 2021 година в българските черноморски градове Царево и Китен. Заповядайте! Подарете си няколко дни край Черноморския бряг в творческа атмосфера и сред стотици инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Заявете участие и добре дошли! 13-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 5 юли 2021 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Заповядайте и станете част от идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. 18-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 1 до 6 септември 2021 година в Царево и Китен, България. Подножието на Странджа планина и на брега на Черно море почерпете от живителната сила на народното творчество. Съборът е със състезателен характер и носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! И нека останем единни в каузата за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Рубриката Етнонаходка е сред традиционните в нашето предаване. Тя е създадена и развивана от екипа ни с идеята да представя запазените образци от българския фолклор и българските традиции. Ето защо и днес главни герои в Етнонаходка са едни достойни носители на автентичния фолклор от родния си край. Представям ви самоден фолклорен ансамбъл Изворче към Народно читалище Христо Ботев в 1914 град Крумовград. Останете в компанията на този състав, приятели! Yeah.
тая среща в Хисария. Хареса ли ви тук? Супер! Много! Много! Повече от морето! Хайде да представите сега ансамбъл Извърче. Еми, ансамбъл Извърче, ние много пъти сме казвали, вече почти 25 години правим, но няма да се връщам много назад. Ще спомена последните няколко години, с които направихме четвърти микс. И с този микс почти, айде да не кажем, много от песните и танците, дори вплетени в песните и танците час от обичаите. Защото нашите родопските сватби са много дълги. Те започват от понеделник и свършват в понеделник. И ние, ако трябва да снимаме сватба, трябва много време и затова използваме такива елементи, които да ги покажем заедно с песните и танците. Конкретно тук, на тази сцена, какво показа? Сега, тук беше самото приготовление на булката. Значи, какво точно, как се облича, как се окичва и как се прощава с родата. Само толкова. Иначе още има много неща, които могат да се видят, но ние сме използвали много маничко. Да припомним каква е биографията на ансамбла, свързана с Еврофолк, кога започнахте да участие в форумите? О, ние много отдавна сме започнали. От 95-та година в Велико Търново учидаха като група. Оттам имахме препоръка за морето, след това следващото ни ходене беше в Китен, на световното. След това пак се върнахме на Китен, пак на световното и сега вече сме на Хисаря. Решихме тази година да посетим Хисарски, но не сме разочаровани. Много е хубаво. Всичкото тук. И организацията, и самата сграда, мястото, като се провежда. Аз мисля, че и този фестивал от тази верига има голямо бъдеще. Участвахте и в дефилето. Какви впечатления имате там? Знаете ли, миналата година участвахме в обзор и тази година. На нас това много ни харесва. Дефилирането, нали, да покажем фолклора, колкото се може, повече хора и тези, които нямат възможност да дойдат в залата, да ни гледат, да ни видят навънка. Това е хубава традиция. Какво си пожелавате за състава? Ами, здраве! И след това... Голямата награда. Да се трудим и да получаваме все по-големи и по-големи успехи, нали? Както всички, и ние се стараем. Пък вече други хора ще ни оценят колко сме се потрудили, какво можем. Таланта го имаме. Ние изцяло сме стъпили върху таланта. Който... Съхранявате родния си фолклор по един достоен начин. Благодаря ви за тези усилия, които полагате. Че се четя ви номинацията за голямата награда и успех в крайното класиране. Благодарим ви. Ние тази зима забравихме да споменем, че възстановихме бродериите, които ги има в нашата носия, кърпите, които са бродирани, престилките, кърпата, която е за специално заглавяването, танца, който направихме. Цяла зима бродирахме, възстановявахме, за да можем да ги покажем и тези елементи от носията. Yeah.
Дено, пилце не префоркат, префоркат, па се не вращат. И еще натам да идам, и нема да се заворнам. Но мина времето и на днешната ни среща. Налага се сега да се разделим, но вие бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, приятели. Разчитам на вас. До среща след 7 дни, когато аз ще бъда отново тук, за да ви поканя на поредната ни разходка в света на българските кулинарни и музикални традиции.